Сграфито е много древна техника с невероятна дълбочина и свобода. Издраскването на глината е не само техника, но и начин да изразим вътрешния си свят. В арт-терапията този процес може да бъде изключително освобождаващ. Всеки щрих разказва история, всяка линия отразява емоция. И забележете как формите се раждат спонтанно. Очите започват да заприличват на плуващи риби. Но не това е първоначалната цел. Целта е да се свържа с себе си. В този процес важни са винаги усещанията. Когато творим, оставаме ума да се отпусне, а ръцете да говорят. Това е терапия чрез движението, чрез изтраскване, чрез натиск. Също така и контраста на глината. А ти, виждаш ли как дръскотините са емоции, а линиите преживявания?